Серия Супер Про е модернизирана сондажна машина, разработена специално за въздушно сондиране, с възможност за работа и на вода. Проектирана за професионалисти, които търсят мощност, надежност и висока производителност във всякакви условия. Компактна и мобилна, само 2500 кг, лесна за транспорт и работа в ограничени пространства. Комбинирано сондиране, въздух и вода с една машина. Максимална ефективност при минимален разход. Какво прави Супер Про различна? Два задвижващи хидромотора на сондажния редуктор, специално за въздушно сондиране. Усилен задвижващ хидромотор към двигателя, повече въртящ момент и стабилност. Нов 4-цилиндров турбодизелов двигател 99 конски сили. Водно охлаждане. Външен радиатор. Надежна работа при тежко натоварване. Повече контрол. По-бърза работа. Хидравличен ключ за развиване и завиване на сондажните тръби, по-малко ръчен труд, по-висока безопасност. Опция – вградена помпа за кал, готовност за всякакви почвени условия. Сигурност и поддръжка. Супер Про се предлага с 12 месеца гаранция при техническо обслужване от Ремтехстрой Груп или от оторизиран сервизен център. Реална поддръжка. Реална сигурност. Реален бизнес. Сонди Про Варна. Българско решение за професионално сондиране. Свържете се с нас и изберете машина, която работи за вас. Телефон 0878-420-207. Music licensing reimagined.